Андриан Краев с активни и достатъчно агресивни действия в отбрана. Вече в наказателното поле капитан Левски. Подаване е 6 на 0. Името и на Илян Стефанов ще попадне сред това на голмайсторите в днешната вечер. А начина, по който офанзивният футболист на Левски отпразнува това попадение, е в памет на неговия баща, който напусна този свят преди няколко седмици. Именно поради тази причина отбелязаното попадение от страна на юношата на Левски се оказва и толкова емоционален момент за Илян Стефанов, получаващ в момента подкрепа от почти всеки свой съотборник, както и феновете на сините, разположени най-вече в сектора. Илян Стефанов, поредният футболист в синьо, който открива головата си сметка.